Днес ще се пробвам да победя Майнкрафт, като единствената ми цел е да убия дракона. Но има уловка. Ще играя като бебе. Това означава, че играта ще бъде улеснена по много начини, които ще видите, ако останете до края на видеото. И така, приятели, както можете да видите, вече съм в играта и съм готов да постигна днешната цел. Знаете обаче, че едно бебе не може да вземе дървото котка. И би трябвало, ако всичко работи, аз да го получа само като го гледам. Ето сега ви показвам, че не докосвам мишката и дървото пада абсолютно само. Ами добре, готов съм до известна степен. Сега ще направя един бърз крафтинг тейбъл, както и малко пъчки. И директно смятам да се направя една кирка, за да може да се подготвям за дракона. Свикнали сме с тези скучни кирки. Нека да вземем нещо малко по-яко, като тази дървена кирка с Efficiency 5 Mending and Breaking 3. Сега ще взема малко камък и... ооо! Лапис лазули? Какво се случва? Кол? Редстоун? Хора, какво случва? Тук получавам някакви супер яки неща. Емералд! Добре. Има ли шанс да получа диамант по тази логика? Якото в случая е... ооо! Диамантче! Let's go! Айде, първо диамантче в първата една минута на видеото. Якото в случая е, че получавам и желязо, което обаче не е опечено и ще трябва да се го смеят. Но няма проблем, ще го направим. Даже веднага ще направя така една печка и всъщност ще се апгрейдна малко кирката, ще направя една каменна кирка, която всъщност е мега енчантната отново с Efficiency 5 и Mending. Тъй като тук е много тъмно, ще сложа печката е тук, за да се вижда малко какво се случва. Слагам си желязото, слагам си дървената кирка да се опече и слагам кол. А сега продължавам още втори диамант, хора, какво се случва? Това е много яко. Искам желязо, за момента ми е най-важно желязото, тъй като трябва по някакъв начин да събера за броня, па евентуално може директно диамантена кирка да се направя, така както гледам, имам цели 3 диаманта и мога да се направя една диамантена кирка, с която да събера малко обсидиан за недера. Е да видим. Ууу! Диамантена кирка с Efficiency 5 и Mending. Ще си светна малко, че не виждам абсолютно нищо. О, още едно желязо, най-изведнага го слагам да се пече. По някаква причина ми дава много малко желязо, което не ми харесва. Очаквам да дава малко повече. Още един диамант. Това е много яко. Абе, дай ми малко желязо, бе. Искам само желязо. Не ми трябва диаманти. Желязо ми дай. И така, хора, след малко копаене може да видите какво намерих. 12 диаманта, 16 емералда, доста камък. И тук се пече желязо ми. Проблема е, че нямам храна. Сега ще направя един диамантен меч. И се надявам да има някакви неща върху него, защото иначе ще е много тъпо. Така, правим си един диамантен меч. Уу, има някакви неща. Добре. Mending and Breaking. Окей, доволен съм. Проблема е, че ще има зомбита. Между другото, като че ли видях село в тази околност, да не си да губа само мината. Така, взимам си желязото и мога да се умитам от тук. Мисля, че видях някакво село тук. Не съм сигурен, но ми трябва и спешно храна. О, здравей, кокошки. Ела, ела, ела. Айде, умирай! А? Какво случи? Как се появи тази кокошка? Ай! Втора! Трета! Маля, хора, това са безброй много кокошки! Крипър! А? Ноп! Крипър изчезна! Тук има едно зомби, което искам да видим какво ще е, ако се приближа до него. Здравей, зомби, искам да те убия! Ела, а така! Ноп! Хора, трябва ми храна! Ооо! Храна, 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 храна! Е, сега дадахме джакпота! Но преди това мога ли да удавя един дълъг сън? Е така. Да си поспя маничко. Здравей, Селино! Ти даваш някакви глупости, които не ми трябва да съм да какво има. Ооо! Джакпот, скъпи приятели! Хляб, картофи и ябълки. То хляб веднага го слагаме така. Нима, удрей. Ще взема задължително още малко хляб, защото ме очакват дълги пътешествия. А нека само да експериментираме върху ето тази овца. Дали случайно ще е безкрайна. Да, хора, това е безкрайна овца. Let's go! Айде! Дай му, дай му, дай му! Тук мога да се спама по цял ден да си направя достатъчно храна. Черна овца, има шанс да падне тук някаква такава от тези супер редките деца. Айран Голем, искам ли се да пробвам да го убия, но е малко рисковано. Ела тук, а така, ела се, ела, ела, ела. Едно, две, три. Само не ме убивай, моля те, става ли? Бум, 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 бум. Дай ми желязото си! Дай ми желязото си! Дай ми го! А така, колко ми даде? Не знам колко ми даде, но ми даде доста добре. Ох, дропнах си меча. Ало, какво става тук? Един емерал за 6 хляба! Аз взема всичките, защото не ми трябват емералите. Пък то може да е нещо яко.
Едим какво ще ми яде. Докато го чакаме, ще взема да си направя малко броня, защото не искам да умирам по най-тепен начин. Ще си направя един честплейт или не. Едни панталонки, добре, или една каска с бутушки. Ще си направя една каска с... Охо! Те са енчантнати! Mending Protection 3 и Unbreaking 3. О, това е велико, добре. Обувките също предполагам са енчантнати. Ооо, let's go, добре. Сега ще си правя един честплейт. Така, той също е енчантнат. И едни панталонки. Добре, супер съм. Имам добра защита. Сега ще направя една кофа, която ще ми трябва с вода задължително. Сега проблема е, че трябва да прокопавам малко, за да намеря обсидиан, с който да си направя някой портал. Директно от тук се закопавам надолу и се надявам... О, аз ще спам и лодички в този момент, няма проблеми. Сега се надявам да открия някоя пещера с лава. А, добре, добре, вода ми трябва, няма да откажа вода и без това забравих да се взема. Вода, къде си? Ела, ела. Ела, искам да те взема. Ух! Как ме изплаши това? А, аксолото ли беше? Какво беше това чудо? Така, искам водата. Добре, взех я водата. Така, какво стил е? Бъкета в аксолото. Найс, найс. Това да не е от тези редките. О, желязо, найс. Аз директно ще си го взема, защото няма да откажа желязо. Опа! Тук има някакъв пещера. Здравей, Крипър, как си? Приятно ми да се видим. Здрасти. А така, нопче. А така, всичко почва да умира, като ме види. Всичко умира като... Опа, лава. Е, това е яко така. Този аксолотъл не искам да го убивам, защото съм по принцип добър човек, не обичам да убивам животни. Ще си го оставя и тука някъде. Сега пускам тази вода, почвам да копая този обсидиан, за да си направя един портал. Охо! Колко бързо се копае с Efficiency 5. Това е много яко, между другото. Тук има редстоун. Това ми харесва. И... да. Само тук... Ох! Не, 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 не! Вей, хора, какво случи? Не. Умирам, хора, ще умра. Не мога да умра. Добре, аз съм имунизиран, но не знам колко време ще удържа. Това не е добре. Помощ! Горя! Нагоре. Бързо. Ох! Мале, това беше... Господ си помисли, че се пръвам да пивам в лавата и ми дава лодка. Ами, господи, ти не знаеш, че тази лодка гори в лавата. Така, имам 9 обсидиан, това е напълно достатъчно, нищо не виждам, това е другия проблем. Този редстоун не ми трябва, ето лодката ще покажа на Господ, че гори. Святкам си е тука и ще си направя едно порталче, 2. Чайте да не объркам, че съм малко кръг в порталите. 3, така, и сега няма ми стигни обсидиан. Ай, стига ли човек? 1, 2. С едно не ми стига. Така, това никой не го е видял. Слагам последното обсиденче и няма как да се запаля портала. Яко! Ще трябва да чакам това да стане по бавен начин сега. Слагам се тук това. Това е акселотът, че искам да го дръпна от тук, за да не вземе да умре по някаква причина. Еми хора, чакаме да се запаля порталчето. Това е. Запали се, моля те! Запали се, плиз, запали се, моля те, порталче. Не! Къде бягаш, бе? Ало, стой си тук, красавец. Вижте го колко е сваличко. Хора, ако ви харесва това акселото, че може да се абонирате за канала ми с камбанка, както и да паснете мощно един силен лайк, за да ме подкрепите. О, добре, след дълги години най-после се пали сега. Влизаме и се молим да се падне на някоя хубава локация. Я да видим. Може и по-добре. Честно да ви кажа, изобщо не ми се търси Фортес или башен в този спаун. Така че директно ще помолим Господ да ни даде малко. Затова ще напишем. Бих се радвал да получа малко Blaze родове. Моля! И сега ще сложим едно усмихнато човече. И ето че стана! Не мога да повярвам! Получихме цели 4 Blaze рода. Не знам, може да ми трябва още. Така че я да наспавям още веднъж. А така! 20 Blaze рода, гледайте какво се случва. Добре, сега, а можем ли да му напишем, тъй като ни трябват и певли, бих искал да получа малко ендер певли. Моля! И слагаме отново усмихнато човече. Я да видим. О, 4 ендер певли, гава, това е велико. Я още веднъж. Мале, 12-16, ние сме готови вече, не ни трябва повече този тъп нидър. Супер тъпия спаун, го напускаме най-после. Добре, сега по някакъв начин трябва да се изкача нагоре, носи си аксолото в мен, с който заедно ще се пробваме да победим играта. Ето че вече съм в селото, от където започнахме. Сега, трябва да преобразувам тези блейз родове в блейз паудър и да направя 16
Ендер очи. Хора, готови сме да побеждаваме дракона. Акселотъл е до мен, здравей, Акселдурчо, идвай с мен. Накъде трябва да тръгаме? Нататък. Добре, еми мога да отивам нататък да търся този Stronghold. Не знам колко време... Ау! Господ ми дава лодка, видя, че искам да вървя по водата, не ми... То тая ви каза, нищо не става да е, ама няма значение, просто без коментар. Добре, все пак ще имам предвид, че ако ми трябва да плувам, ще си имам веднага лодка от Господ. Яко. Върви няколко блока, я да им сега, дали продължаваме още нататък. Да, продължаваме още нататък, окей, няма проблем. Между другото, ако се търсите качествен хостинг за Minecraft сервер, може да разгледате сайта на qgs.bg и ако използвате промокода ми YANINBG, ще получите отстъпка от 15% при първата си покупка. Сега не ми казва, че трябва да изкачвам тая планина. Тук е толкова снежно, че все едно изкачвам върх Еверест. Сигурно над 8000 метра височина. А? Село! Село толкова високо! Какъв е шанса? Хора, това за първи път ми се случва. Това ще е някакво като нашите тук, където са Туспат, Батак. Честно да ви кажа, не знам колко повече мога да вървя, хвърлям последно око и ще се откажа, ако не е някъде насам нататък. Ай, стига, бе. И аз да видим тук отново. Какво се случи? Къде отиде окото? Отива надолу най-после това око, хора, не мога да повярвам. Добре, закопаваме се надолу и започваме да търсим Stronghold-а. Между другото, може да оставите едно коментар, че дали харесвате играта и дали искате да виждате още повече клипове на нея. Така, добре сме тука. Трябва да намерим сега къде е старата на портала. Тук има три злато, което не ми трябва естествено. О, скелет, чао-чао, загивай. Брат. Така, тук има нещо. Я да видя. Let's go! За първи път да намеря толкова бързо тази стая. Ще ги скрия тези неща. Силвърфишовете просто умират, защото не са по-добри от мен. Има вече две очи, това е рядкост. Слагаме трите очи, слагаме две, три и още две. И бум! Портала е готов! Ами, честно да ви кажа, мисля, че съм готов. Така че, нека направо да скачаме в портала! Let's go, скъпи приятели, добре! I will destroy you! Ти ли ще ма дестройниш, бе тъп дракон? Ела ми сега тука! Ела ми, ела ми! Къде си? Само ми се покажи къде си! Ендерман, не можеш да ме убиш! А така, певничка, найс! Загивай, скъпи мой! Къде е дракончето? Къде е? Къде е? Къде е? Ела, ела, ела! Ела ми, ела ми! Ти ли ще ма дестройваш мен, бе? По-точно! Аз ще те унищожа след тази команда! Бум! Айде, let's go, умирай, драконе! Чао, чао! Let's go, виж съм по-добър от тебе! Хайде, let's go, скъпи приятели, победихме играта по супер лесния начин, като бебе. Тук ще си взема XP-то веднага, здравей XP, лайва тук. Уха, 65 лева, това е мега яко. Влизам си в това и приключихме играта за днес. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало това видео, може да се абонирате за канала ми Искам Банка, ако все още не сте. Ако искате още такива видеа, може да напишете Искам още или просто някакво позитивно коментарче без хейт. Аз бях Яни и ще се видим отново много скоро. Чао, чао и до следващия път.